съм го. Чули? Снимаш ли в момента? Да. В момента снимаш ли? Снимай по-отзад, бери по-назад. Иначе ти запаля врата сега. Тихо е. Колко ще го направиш долу? Колкото може. То може 10 минути. Представяш ли си някой Гжегош да попаде тук с някоя Малгожата Канска? Примерно. Това са най-големите дъвки, бе, човек. Къде ги избягаш? Ще има втора серия на филма "Ще го бжижеш". Така става от панда. Не става от панда. Става ли? Сега къва от това ще видиш. Ще го кажа в Фейсбука. Ще го бжижеш. Читейся, чистат, жи. Уха. Тръса са, тръса. Кой? Уха, юпала ме, Христи! Ама направи пояснителни бележки, че това е пътя от Оряхово. Това е пътя от Оряхово към Никопол. Юпала! То няма път между друго. Оп! Уха! Трябва да имаш много силно развита фантазия, за да наречеш това нещо път. Ой! Какъв байка, мам? Гледай дупките само. О! Викай ти, баба, викай ти. Тук става вече първокласен път. Да спрем на клипа? Да, продължавам с него. Ама трябва някакъв лекше нещо смешно да има. Той не е през 1944 година, а през 2013. И да се намираме примерно в източна Турция. Намираме в Европейския съюз. Но ние караме автомобил с спортен профил. Искате ли лече да се окана автомобила? Да го изрежем. Не, няма да излиза. Ай, го Какво искаш? Какво искаш? да го изрежем. Да спим тук ли? Да, я го изрежи този. Да, искаш ли да ти запаля врата? Не! Изрежи го. Как ще възлизаш, какви трапове има? Спортен профил. Оле, майко. Бай! Оле, майко ти. Сега са. Спортен. Ето какво правим. Чуйте. Не знам, ако не му е бах майката. Правото това, брат. Ще му стане цялата мацилова пепел. Каза му, ще има пепеляк. Ристе! Вашата мама да е бас. Мръсни, свини, гадни. Bir, iki, berbersi iki. Bana bakar, sana sokar. Of, мамо. О. Виж ми от тази братка. Тук си едно сме в далечния изток на Русия. Валя, по този път се караш добре преди.
този път ставаше за каране. Той и сега става за каране, но и тук вече не става. Обаче, сега става за каране. Гледайте хора, Оле, гледайте. майко. Оле, майко. Обаче, ако е на въздушен, на това Почва е. ховеркрафт, Да, Hovercraft, ако е английски. не го бърка. Чакай, смятай, чак обидалото мъчно за измества. И гледай да не се отчестни нещо. Ами за сега само аз тук. Венци, дръса, Тихо бе. да ти запаля врата. Тихо. За сега само аз тук е паднал. Много ще. Сега това пепела. Снимай отзад, бе, бомбе. Виж какъв пепел, бе. Мангали улесне. И тухани. Мангалите му цункаха му цунката. Турби! О, не, отзад е голям пич. Пич са кател, знаеш какво нача? Концентрирай се върху пътя. Ей! Ай, сектир, бе, кума лисо. Тук се отчестни някой носач вече. Оу! Оу! Ще са отчестни. Ме! И за какво става въпрос, бе? Вече и върт нищо не помага. Тук на този участък, брат, и танк да пуснеш, на танка ще му се скъсат веригите от тези дупки. Честни нещо. Както Италия. Показване 20 на километра. Аз съм пъде този Ряхово. Брат, ти няма нужда да пращат кюриосити на Марс. Трябва от